много болезнено, но не е животозастрашаващо. Вкъщи какво ви трябва, за да уловите скалопендрата? Кана или някакъв... Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едно доста мразено животно. Животно, от което много хора ги е страх. Животно, дори, признавам си, и мен ме побиват тръпки. Това животинче обаче има ролята в природата си. И затова, ако искате да запазите неговия живот, това видео е за вас. Ако искате да ми пишете как сте ги разцепвали и горили, и сякли, и пържили, не го гледайте това видео и не ми пишете коментари. Няма смисъл от това. Животното не е защитен вид, така че всеки решава какво да прави. То остава за него. Но това видео е за хора, които не желаят да убиват, макар и такова неприятно животно. Но всяко животно си има ролята в природата. Всички сме свързани. И не говоря за духовни неща, а говоря за екология. Определението какво е за биоценоза и за екосистема? Това е система от популации на живи организми, които са функционално свързани помежду си. Много абстрактно звучи, че кафявата мечка е свързана с някаква почвена бактерия, но четейки и задълбавайки в науката екология, може да осъзнаете този факт, че всички сме функционално свързани. И махнете ли едно болче от самолета, на който летим, не съм го измислил това определение аз, махайки последователно по едно болче, по гайка, в един момент този самолет ще падне. И също искам друго да кажа. Каналът не е екстремен канал. Тук няма да видите хапания, борби с змии, тарантули. Демонстрирам животните, не себе си. Аз няма да хвана с голи ръце, няма да оставя да ме хапят видове, които са опасни. Мамби, кобри, питони, няма да го направя. Демонстрирам обратното, не себе си. Демонстрирам животните. И демонстрирам къде е границата, къде е реалността и къде почват митовете. Затова е създадено и това видео. Благодаря на тези, които ще останат да го гледат. Ето ги тези неща, с които хапя скалопендрата. Видоизменените кръчета отдолу на главичката. Тази е много послушна и ни остава да правим с нея каквото си искаме. Обичам те, скалопендра. Ето пък това създание Свито на кълбо. Също е многоножка. Даже по-скоро той е стоножка, защото има повече крака от скалопендрата, но е от диплоподите, защото кръченците им са на чифт. Те са мирни същества, най-много да пуснат някоя дразнеща миризма, ако ги безпокоите. Сега това е оплашено животинче, Свито на кълбо. Иначе са много мирни и добри, не като хилоподите, към които държат скалопендрите. Това е диплоподче. Най-вероятно от семейство юлиди. Ето това е къшна стоножка, която избяга. Чакай, къшна стоножка. Чакай, стой. Не е опасна, нито облазва, нито хапи. Единствено може да донесе полезни неща. Яде хлебарки и други подобни неща.
И пак, ако не ви харесва да ви лази изкъщи, може да, да се я хванете с една чашка, но нали, определено не е скулпендра, няма, няма как да ви навреди къщната стоножка. И сега ще я хвана, спирам. Ето, залових я в, в тази халба и можем да си кажем на здраве с домашната стоножка. Много вкусна изглежда. Пак казвам, не е опасна, пущаме навънка. Може да живее под камъни, в пещери също. И толкова. Това е къщната стоножка. Евесто излезе, вижда къщната стоножка. Много е симпатична, обичам къщната стоножка. Мога ли да целуна къщната стоножка? Хванахме една скулпендричка, която е доста, доста е притеснена. Нека да видим дали е опасно или просто ще се спаси и ще бяга. Бяга само. Не е чудовище, не е нещо страшно. Просто животинчето гледа да бяга, не да напада и да хапи. Сега ще ви покажа и как да си я хванете, ако вкъщи дойде. Малко ще я поизмъчим, за което и се извиняваме. Занесох я скулпендрата в това сметище, защото има една тази плоскост. Ще ви покажа. Вкъщи, какво ви трябва, за да уловите скулпендрата? Кана или някакъв съд, който е доста широк, по-голям от дължината на самото животно, за да не го притиснете. Ако е тясно бурканче, може и животното и вие да пострадате, ако го натиснете и ви охапе. Затова широка кана. И какво съм се взел друго? Картон или някаква по-твърда хартия или папка пластмасова твърда. Това е, тези две неща са достатъчни, за да ловите скулпендра в къщи. И бурканче с капак, в което да я сложите после. Ето, сега ще демонстрираме. Пущаме скулпендрата и я залавяме. Тя трябва да бяга. И я залавяме с каната. От тук нататък вече какво трябва да направим, за да спасим живота и, а не да я унищожаваме, да я убиваме. Много внимателно почваме да прокарваме картончето отдолу. Така. Ето, виждате как животното е заловено. Затворено е с капана. Вземаме си бурканчето за скулпендри и правим следното нещо. Обръщаме внимателно, за да не ви ухапи отдолу ръката. Ето така, по този начин. И обръщаме. И скулпендрата вече е обезопасена. След като е обезопасена по този начин, я изсипваме в бурканчето и затваряме бурканчето отгоре. Затваряме буркани с скулпендри. Носим я в природата на каменисто, сухо място. Те обичат каменисто, сухи места и я освобождаваме. Тогава и ние, и животното ще сме добре. Убийствата дори на такива потресаващи животни, от които и мен ме е страх. Аз изпитвам страх. Не си мислете, че не изпитвам страх. Изпитвам страх, разбира се. И си има животни, които... Но, въпреки че изпитвам страх, обичам скулпендрите. Обичам те, скулпендра! Обичам скулпендра!
Ето виждате как се седи на ръката ми и нищо не ми прави. Колкото и да ме е страх мене, преодолявам страха си.